Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли пред катедралния храм Свети Александър Невски в София. За втора поредна година той стана арена на старта на едно от най-големите офроуд състезания в Европа и на едно от най-атрактивните, разбира се, Балкан офроуд рали, организирано от екипа на българина Александър Ковачев, вече специализирал се в създаването на страхотни офроуд мероприятия. 113 екипажа в класическите дисциплини на ралито и още 15 в една нова дисциплина, която обещава да претърпи бурно развитие, защото интересът към нея е огромен. Освен добре познатите екстремни крос-кънтри машини, мотоциклети, АТВ-та, бъгите и камиони, родните зрители ще могат да видят в 8-те дни на състезанието и тези невероятни класически автомобили от 65 до 81 година. 15 броя от тях влизат в надпреварата. Преди да погледнем към тях обаче, какво мислят едни от ветераните в състезанието, Десислав Славчев и Маргарита Стайнова? Настроението ни е страхотно. Искам да поздравя всички участници, най-вече организаторите, за добрата организация. Да пожелаем късмет и безаварийно за всички участници. И от тук нататък каквото си го направим. Марги, всяка година организаторите се стараят поне елемент така на изненада да вкарват. Какво очакваш от хората, които са правили пътната книга? Ами, аз като един от старите участници от 2008 година винаги очаквам нещо ново и това е нещото, заради което ние идваме. Трябва да има нещо ново, трябва да се надграждат нещата. И както виждам, това не е само за мен, а и за хора, които познавам толкова дълго време. Така че ние за това сме дошли да видим новото, как състезанието се е качило на едно ново ниво, дошли са нови участници, то се вижда, вече имаме нов клас, така че състезанието върви напред и нагоре. Харесаха ли ви класическите автомобили? Доста са атрактивни. Това е нещо уникално, което мисля, че трябва и то ще бъде развито. И може би трябва много повече да се популяризира това нещо в нашата държава. В потвърждение на думите на Десислав Славчев, следващите кадри могат наистина да зарадват феновете на класическите рали машини. Страхотни автомобили, които до някъде бяха затруднени от първите етапи в съботния ден, но в крайна сметка техните пилоти нямаха търпение да стигнат до отсечките и победител в първия ден бе смесения канадско-кенийски екипаж на Карим Вейсани и Амар Сладж, следвани от Гьов Бел и Тим Челан от Република Южна Африка и Великобритания. При мотоциклетистите въпросът бе дали миналогодишният победител Беат Юен ще успее да започне с победа в първия етап. Това е така и не се случи, защото той отстъпи на Филип Коте от Франция с по-малко от минута, но все пак австриеца Беат Юен очевидно ще трябва да се потруди, за да защити титлата си от миналата година. Много интересни препятствия имаше пред мотоциклетистите, водни, каменисти трасета, както и бързи отсечки, които те трябваше да преодолеят максимално точно, използвайки навигацията. Но за пореден път те се убеждават, че ще бъде много трудно, защото терените тук са много разнообразни. Беше много интересно и при екстремните автомобили. Тук победата взеха Фриц Бекер и Ото Веянт от Германия, които се оказаха най-съобразителни и преодоляха най-бързо препятствията с общо време 2 часа 7 минути и 31 секунди. При най-бързите крос-кънтри автомобилите Константин Чолаков и Ивайло Жеков поведоха Кервана при дебюта си в това състезание. Час 22 минути и 16 секунди за българския екипаж, който изпревари Франк Щенски и Александър Таш от Германия, един много сериозен екипаж.
Добрата новина при SSV машините бе победата на Цанко Цанков и Зорница Тодорова, които за пореден път доказват, че са изключително сработен екипаж и отново ще се борят за победата. При АТВ машините българският състезател Васил Томов остана трети в първия ден, отстъпи на чеха Томас Кобиена и на датчанина Николас Харкяер. Но до края в 8-дневната надпревара Васко Томов може да докаже предимството си на домакин, на човек, който познава ландшафта и да успее да се пребори за победата. В последната категория при камионите Феликс Мюленхайм и Михаел Мюленхайм поведоха след като преодоляха трасето за 2 часа, 1 минута и 40 секунди. Още от Балкан Офроуд Рали в утрешния дневник.